Правим бърза смяна. Отговора на ГЕРБ по отношение на идеите за управление на Продължаваме промяната Демократична България, възможностите за стабилно управление и възможните сценарии след изборите. На фокус е бившият председател на парламента в един момент кандидат за премиер и депутат от ГЕРБ Росен Желязков. Написала съм си анонс, който не мога да си прочета. Здравейте. Здравейте, добър вечер. Да започнем от там. Вие ще сте първата партия според социологията, но това при всички положения не е достатъчно за управление и от тук тръгва големия разговор. Коалиционно управление без Възраждане с премиер Борисов и разпределение на министри според електоралната им тежест. Това ли е това, което вие от ГЕРБ виждате като възможност за съставяне на правителство и за излизане от политическата криза? Това е решението, което за разлика от предлаганото от колегите от Продължаваме промяната, е единственото, което не е израз на политически егоизъм. Аз не знам защо ПП не си научиха уроците. И това оказвам не с ирония или не с заяждам, а ми е малко тъжно. Защото и българският парламент, законодателния орган и изпълнителната власт всъщност са заложник на такъв тип политически егоизъм. Вместо да се направят малките компромиси, това, което ние предлагаме, лидерите в кабинета, всички лидери, или които се чувстват лидери, или са излъчени от своите тела партийни, трябва да влезат в кабинета. Кирил Петков ще бъде министър на икономиката. Да си реализира амбициите, но ще има коалиционно споразумение. По вашата логика? Вижте, в момента сме в ситуацията, в която всички казваме, държавата не функционира и има една всемогъща съдебна власт. Разбрави, но по вашата логика това означава, че говоренето. Но власт възпира. Това означава... Една власт, за да бъде... Нека ви задам въпрос, за да можете да отговорите. Това означава, че Делян Певски утре може да се окаже министър по вашата формула. Електоралната тежест, мнозинство и коалиционно споразумение. Това е центъра на разговорите и преговорите, а не имагинерна личност, която не се е явявала на избори, която... Само ми кажете, един равно отдалечен... Тоест, вие казвате да на това, което ви... Равно отдалечен кандидат за министър-председател, кой ще взима решенията как да гласува мнозинството? Ще има съвет на лидерите за този министър-председател? Помните как беше в тройната коалиция. Имаше съвет на лидерите. Връщам ви крачка назад, защото някакси не останах с впечатление, че ми отговорихте на въпроса. Това означава по вашата формула, според електоралната тежест, че след изборите Делян Певски може да е министър. Това означава, че това не е в момента темата от дневния ред. Защото... Не, обсъждаме формулата. Дневния ред на обществото е следния. 70% не гласуват, защото може и без това. Казвате. Няма нужда да си губят времето за фалшиви процеси, които за седми пореден път не водят до нищо. 14% гласуват за равно отдалечен премиер. Другите не знам за какво гласуват, но ние много ясно казваме, че като първа политическа сила предлагаме единственото възможно устойчиво решение. Да, защото вие се фиксирате върху Делян Пеевски, който по социология, електоралната му тежест не е такава, че той да реши мнозинството. Но това е някаква, как да кажа, някаква фиксация от опорните точки на Продължаваме промяната, която заговорят... Моля ви, това с опорните точки, просто всеки вижда опорни кажа, точки някъде, кажа, а истината е, че вие сте в ситуация, в която трябва да вземете решение за управлението на тази държава. Цялата кампания на ПП е построена, като стане дума за ГЕРБ, да се говори за Пеевски. Това е кампанията. Аз не казвам, че на това са ваши... На кого е построена кампанията? На ПП. Така? На кого? Това е цялата им кампания. Заговориме ли за ГЕРБ, говорете за Пеевски. Всъщност, ние в момента не говорим за това дали сме завладели държавата. Не знам как е построена кампанията. Ние не говорим за това, а дали да има държава. Това е разговор. Да, разбирам ви. Но този въпрос, той излиза от логиката на формулата, която вие представяте. Разбирате ли? Вие казвате, искаме да има правителство без Възраждане, които не са в нашата посока. Което правителство трябва да има коалиционно споразумение. Ако Възраждане приемат членството на България в НАТО,
и влизането на България в еврозоната са добре дошли на разговор. Сега ви казвам, няма да го приемат. Така че се връщаме на вашата формула и аз се опитвам да се ориентирам по вашата формула как ще изглежда едно управление, което трябва да бъде стабилно и да изкара цял мандат. Това не са опорки. Това управление няма как да изкара цял мандат, но то може да направи няколко важни стъпки. Първо, може да избере нов Висш съдебен съвет. Нужно ли? Нужно е. Безспорно. Така, може да избере членовете на регулаторни контролни органи. Нужно ли? Нужно. Може да приеме необходимите закони да функционира държавата. Може да избере Сарафов. Може, това го избира Висш съдебен съвет, не парламент. Да. Може да приеме бюджет, който бюджет да отговори на всички въпроси и колебания, които имаме. Каква е алтернативата? Нито едно от тези неща да не се случи. Всъщност, моето усещане е, че колегите не искат да има държава. Кои? ПП. Те не искат да има държава, която да работи. Делите ги от Демократична България? Разбира се, защото Демократична България имат институционално мислене и отговорно мислене. Те имат критично виждане и по въпроса за управлението на публичните финанси, и по въпроса за контролните регулаторни органи. И са наясно, че само с институционален подход може да се гради държавата. Тоест, смятате ли, държавата че е не може да стане да... синат. Вие тръгвате в тая посока, аз да ви последвам. Смятате ли, че е възможно разговорът ви да продължи след изборите само с Демократична България, защото те подписаха коалиционно споразумение, няма да се делят, няма да се цепят, но вие казвате, че към едните имате по-голямо разбиране и симпатия. Ако продължаваме промяната, поддържат това, което каза Кирил Петков преди малко, че няма да водят разговори с ГЕРБ, ние ще се обърнем към Демократична България със сигурност. Видях, че Атанас Атанасов е говорил след консултативния съвет по национална сигурност, е призовал Борисов да се срещнат след изборите, но той със сигурност не го призовава да се срещнат, за да си говорят само с Демократична България, а да представят позицията на Продължаваме промяната Демократична България. Ние не изключваме и Продължаваме промяната, но ако подходът както в изборите за 50-то народно събрание, още в предизборната нощ да кажа, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ или правителство с мандата на ГЕРБ, тогава разговорът ще бъде дежавю. Кажете ми, как виждате тежестта на Продължаваме промяната Демократична България в едно следващо управление? В зависимост от това дали са втора или трета политическа сила, ако го слушаме това, което казват социолозите в момента, че там се борят с Възраждане. Със сигурност една част от компромисите е да не се търси математическата пропорция. Трябва да се търси баланс, трябва да се гради доверие и трябва да се приемат онези решения, заради които парламента и правителството трябва да работят. Това означава, че няма да мериме толкова електоралната тежест, независимо, че това е едно от правилата, а ще мериме възможността да има стабилност, принципност и да се приемат набелязаните закони, които са важни за страната. Пак ще кажа, много е важен закон за държавния бюджет за до година и избора на ВСС, инспекторат към Висшия съдебен съвет, контролни и регулаторни органи от квотата на парламента. Как противопоставянето ви с Продължаваме промяната Демократична България, което е очевидно в точка на кипене, може да бъде успокоено, така че да стигнете до вариант, в който ние да имаме стабилно управление, поне за известен период от време? Имам предвид това, че вие се атакувате теза, това, че вие не сте приели антиконституционните закони, а вие за това, че те правили 18 милиарда дупка в бюджета и голям дефицит. Как ще я намерите тази формула, в която... Тази формула... Да няма 8 избори. Тя има много важно семантично измерение. Те говорят за антикорупционни закони, а нито един не са предложили. Това, за което те говорят, не са антикорупционни закони, а някакъв инатлък, с който те провалиха изначално плана за възстановяване и устойчивост. Вече сме го водили този разговор. Но трябва да намерим сечение, защото това да гледаме политическия си пъп всеки път е убийствено за българина. Убийствено за държавата, убийствено за народа. Това политическо късогледство. Ние сме длъжници и сме длъжници, защото държавата, която досега вървеше по инерция от 21-а година, а няма нищо
нищо не се е случило 21 година. Нито институционално, нито контролни органи, нито регулаторни. Нищо не се е променило, защото няма воля за това. И ние казваме, дайте да обединим волята си, а не да се заяждаме непрекъснато с това, кой с кой лидер няма да си говори. Видях, че Доган ще подкрепи Продължаваме промяната Демократична България в искането им Конституционния съд да се произнесе за избора на Борислав Сарафов за главен прокурор от настоящия Висш съдебен съвет. Тази подкрепа на Доган към Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ, как я тълкувате? Питах същото и Кирил Петков преди малко. Не правим политически изводи, защото искането за тълкуване от Конституционния съд не е нещо неестествено, но с коментара, че Конституционния съд вече се е произнесъл по темата и вероятността да отклони това искане не е малка. А ако се произнесе, навярно ще се произнесе, както го е направил с решение 12 от 22 година. Така че ние не казваме, че Конституционният съд няма да внесе по-голяма яснота, ако реши да разгледа темата по същество, но това нито ще възпрепятства работата на Висшия съдебен съвет, нито Конституционният съд би допуснал такова как нещо. Как гледате на кандидата на кандидатите, Борислав Сарафов, единствения кандидат за главен прокурор? Аз се очудвам как на 4 заседания не се намери да се предложи друг освен него. Тоест, като че ли се очакваше неговата кандидатура да бъде единствената. Не знам дали си спомняте едно интервю на Христо Иванов юли месец, в което той каза, че е сигурен, че ще бъде друг главния прокурор и че няма да е Борислав Сарафов. Той Борислав Сарафов преди няколко месеца изглеждаше много сигурен, че няма да е главен прокурор в едно друго интервю. Струва ми се, че някои хора разполагат с повече информация от тази, която аз имам. И ми е интересно също да ви да развитите. Може би някой разполага с по-голяма информация дори от самия Борислав Сарафов, защото той беше твърдо и категоричен, сигурно сте го видели. Преди няколко месеца в конкурентно предаване заяви, че по никакъв повод няма да стане главен прокурор. И че няма сила, която да го накара. Това означава, че бихме имали непрекъснато действащ, изпълняващ функциите главен прокурор. Ако няма мнозинство в следващия парламент, който да подмени парламентарната квота във Висшия съдебен съвет. Но той бъде ли избран, мачът е свирен? Не е ли така? Ми не знам какво имате предвид под мача е свирен. Разговорно казано, означава, избора на главен прокурор ще бъде до година, т.е. 25-та година. Ние още сме 24-та година, октомври месец. Тоест, вие смятате, може да имаме мнозинство и правителство ноември месец. И смятате, че това може да бъде нещо, това с което вие да се справите? Това е конституционно съобразният подход. Всичко друго е реакции на групи за натиск и те изкривяват демокрацията. Когато законодателя не може да си изпълни правомощията, тогава... Лично мнение, смятате ли, че Борислав Сарафов трябва да бъде главен прокурор на държавата? Аз нямам отношение, защото кадровиците на съдебната система са тези, които трябва да го преценят и да носят отговорност. Аз ви питам от гледна точка на всичко това, което стана известно. От гледна точка на ролята на законодателя... Законодателят трябва да избере кадровика в съдебната система, ВСС, от своята квота, а тя е по-малко, отколкото е общ състава на прокурорската и съдийската колегия, и да не се намесва в изборите на пленума. Защото когато властите се взаимно балансират и се чекират, тогава не се намесват. Според Костов, държавата ни е завладяна, отвлечена, съдебната ни система също. И в този ред на мисли, ако това е така... Аз мисля, че този разговор е от времето на Филип Димитров насам. От 90-то. 91-та година. 92-та година. Стар ли се вижда разговора? 30 години... Или ви се вижда актуален? 30 години се говори, че държавата е завладяна и всички искат да я освобождават не по предвидения в Конституцията ред. Може би Конституцията се оказва в някакви моменти недостатъчно... силна, за да ни защити. Тоест, ако има воля за промяна на държавното управление, държавното устройство, може би разговорът трябва да бъде този. Как виждате вие решението за ситуацията, в която се намира държавата ни в момента? Как виждате вие решението за това да имаме
да излезем от спиралата на... Когато има много трудни решения, трябва да се правят малки стъпки на последователно. Защото, повярвайте, няма начин с един удар да се разсече гордия възел. Малки стъпки. Мнозинство, коя е малката стъпка? Мнозинство, кабинет с ясен хоризонт, ясно законодателство, ясни задачи. Носене политическа отговорност. Има ли вариант, в който може да бъде предложена личност все пак, която ГЕРБ да припознае като равно отдалечена, като достатъчно силна да сформира правителство? По идеята на Продължаваме промяната и Демократична България. Ако кабинетът е коалиционен, ако се разберем за мнозинство, ако се разберем за идеи, за политики и за конкретни актове, които трябва да приеме парламента с ясен хоризонт, в това число и фискалната дисциплина като предпоставка за влизане в еврозоната, тогава личността няма никакво значение, защото дори да има надзорен съвет от лидерите, тогава ще се изпълнява тази програма. Така че всъщност личността не е водеща. Водещи са гаранциите за мнозинството, а за това отговарят лидерите. Кажете ми, видях, че вие сте кандидат в Благоевград, а срещу вас се изправя Пеевски. Така ли е? Така е, да. С какво сте по-добър от Делян Пеевски за Благоевград? Битката в смесените райони винаги е била сложна и винаги е била ГЕРБ ДПС. И в област Благоевград това не прави изключение. Всъщност ние в момента защитаваме четирите мандата, които имаме, и това е нашата задача. Какво им казвате на хората, за да изберат вас, а не Пеевски? Да не се притесняват и да гласуват с ясното съзнание, че ГЕРБ е политическата сила, която предлага реалните решения за държавата, защото го е показала. И го е показала дълги години. В смесените райони хората винаги имат други съображения отвъд политическите. Те са свързани с какво? Те са свързани с родови връзки, с етнически особености. С страх? Това е по-скоро народопсихология. Ние все още живеем в времената, в които родовите отношения, семейните отношения имат своето място, дори при взимането на политически решения. И вие какво им казвате, за да нарушат родовия кръг? Да излязат извън кръга на доверие? Да гласуват за ГЕРБ, защото ГЕРБ е показал как се управлява и може да управлява. И те какво ви казват на това? Обещават, че ще го гласуват за ГЕРБ. Тоест, интересно е да видим. С бюлетина номер 18. На финала решихте и да я кажете. Добре. Благодаря ви много за гостуването. Росен Желязков с формулата на ГЕРБ за управление на държавата и излизане от политическата криза.